Парите са в твоят имейл лист. И не, това не е клише. Ако утре ти трябват пари, можеш ли да ги направиш? Повечето хора не могат. И не е заради последователи, не е заради лайкове, не е заради YouTube, Instagram или TikTok. Причината е една. Твоята база данни от имейли. Повечето хора не разбират това в началото. Социалните мрежи се управляват от алгоритми. Пускаш пост и се молиш. Може да го видят 10 души, може 10 000. Нямаш никакъв контрол. Опитай да сложиш линк. Ричът умира моментално. Платформите не искат хората да излизат. Но имейлът, аз решавам кога го пращам, аз решавам кой го вижда, аз решавам къде отива човекът. Без реклами, без разсейване. Без котешки видеа, които се борят за внимание. Това е сила. Истината е, че не ти трябва голям списък. Един абонат на ден те поставя пред 90% от хората, които само пробват. Ако събираш дори по един имейл на ден, след година ще имаш актив, който повечето хора нямат. Следващия път, когато отвориш имейл и той наистина грабне вниманието ти, това е силата, за която говоря. Сега си представи да имаш същата сила над твоята аудитория.